Свят, при мен си е шивач, Витерзия Филип. Така още от училищната скамейка, малкият Гаврил цял ден стои с подвити крака, учи се да шие абийски потури. Но още от малък той се отличава със своя боен и непокорен характер. Една такава случка е в деня на Свети Спас. Близо до Копривщица има един връх Богдан. Там се събира населението, има едно кладенче, което се смята за лековито. Населението излиза и там преспиват, смятат, че болните ще се излекуват. И вечерта в разгара на веселието, група младежи, сред които е Малки и Гаврил, развяват червено знаме, гърмят с пищови и турците, които се намирали там, арестуват двама младежи. Но Гаврил ги освобождава, завръзват четиримата турци, които са били там, за дърветата. Сутринта ги освобождават и естествено след като се връщат в града, биват арестувани от местния нюдюрин. Това е представителя на това. Знаят кой е, защото майката, сестрите, роднините са тук и знаем какво. Да. Мани себе е Доскоро има Любен Каравел с Екатерина и Екатерина е съпругата на Пет Каравелов, а дъщеря Виола и Лора Каравел. По-известна е Лора. Да, и най-интересният вид експонат в музея е крушата, освен от Любен Каравелов през 1854 година, когато напуска Копривщица и заминава за Русия. Има едно поверие, когато човек тръгва на Русия, излиза да изпрати своя учител до него за последен дом. Погребаме до гроба на Караджата. До гроба на Стефан Караджа, за който няколко години преди това Каравелов изпя. Не вярвам аз, че Калугер ще спаси раята, свободата не ще екзер, иска Караджата. Спира да пусти едно сърце, отдадено до край за освобождението на България. Спира да пусти едно сърце, създало шедьоври в българската литература. Отпусна сетне, пътът за него е само един. Този съм смърти. По-малък брат на Любен Каравелов, Бетко Каравелов, най-честният български политик.